Данилов Саунд представя един музикален подарък специално за рожденичката, за Ани, за най-силната жена от нейния скъпоцелен съпруг, от Дидо, като казва, че много я обича. Също така поздрава звучи и от техните деца, за Ани специално. Тя ми е всичко на този свят, тя е най-силната жена, но този живот дали е справедлив, така дълбоко да ме нарани. Как иска времето да върна назад, бих дал живота си да си добре, защото ти си моята жена и майка на моите деца. Всичко на този свят е лъжа, не искам богатство, нито тъга. Богатството ти си и нашите деца, обичам из цялата си душа. Децата, които създадохме, те са нашето голямо щастие. Живяхме в бедност и в богатство, но ти никога не ме предаде. Как иска времето да върна назад, бих дал живота си да си добре, защото ти си моята жена и майка на моите деца. Всичко на този свят е лъжа, не искам богатство, нито тъга. Богатството ти си и нашите деца, обичам из цялата си душа.